Сега ще ви покажа залата по вдигане на тежести на стадион Черноморец Бургас. Зала, в която са тренирали толкова много европейски и световни шампиони. Зала, в която е кипял труд и на всеки подиум е имало поне по 2-3 спортуващи. В момента, както виждате, е празна. Това е невероятно. Такова съоръжение и такова поколение, което въобще не се интересува от нищо. Така, видяхте залата, видяхте за какво става дума. Сега я ще кажа 2 приказки още. Миналата година започнах да събирам група, така по собствено желание, просто за да повдигна българския дух. И с надеждата, че ще дойдат момчета, млади, които да спортуват, които да се запалят по спорта, вдигане на тежести и да стигнем дори до състезания и до медали. Събрах в началото, може би, около 7, 8, 10 момчета. Обаче какво се оказа? Тренираме 2 дни, 5 не дойдем. Странна работа. Аз не съм свикнал да работя с несериозни хора. Сами аз показвам, че съм достатъчно сериозен. И им казах, че няма да се занимавам повече с тях, защото несериозни хора не ми трябват. Мина се известно време, минаха няколко месеца, 7-8 и започнаха да ми пишат: няма ли да отваряш залата, няма ли да започнеш пак да ни обучаваш, няма ли да тренираме съвсем други хора. Мога да кажа, няма да преувелича, че ако кажа, че от 100 човека нагоре, да не кажа, близо 200 са ми писали за това нещо. И накрая се реших. Като миналата година, съответно, беше абсолютно по мое собствено желание, без да вземам нито една стотинка за обучението. Тая година се реших най-накрая да го направя. След дълго мислене най-накрая реших пак. Хайде, викам, ще им дам още един шанс. Отново ми писаха поне повече от 50 човека, с голямото желание веднага да пристигнат. Вече съм направил 2 изявления, това е 3-то. Имам единствен човек. Дойдоха 3-4 момчета. Единия нямало да идва, защото получил мускулна треска. Направо ми иде, не знам какво да направя, да се смея да не употребявам нецензурни думи. Мускулна треска получил и си тръгнал. Не мога да повярвам. Другия, поне имам минимум 5-6 съобщения, дълги от него, колко много иска да тренира и така нататък, и то точно при мен. Окей, сега трябвало да пита майка си и баща си. Върви, няма никакъв проблем. Уважавам мнението и на родителите. Ама добре беше да ги беше докарал тук, не да ми пишеш фермани, романи. Следващия идва, казва, ще дойда на следващата тренировка. Няма никой. Съответно, аз не съм им взел пари, просто казвам: елате, опитайте, занимавам се с тях по час и половина, обучавам ги абсолютно от нулата. Няма никой. Не мога да разбера какво се случва в България. Аз направих този TikTok като на шега. Впоследствие целта ми е мотивация на младите, и не само на младите. Много хора ми пишат как са започнали да спортуват отново, за което изключително се радвам. Казвал съм го и друг път. Моята цел е да повдигна българския дух и ако може все повече хора да се запалят, ако не да ходят на състезания, поне здравословно. Въпросът е, че желанието го няма дори за здравословно спортуване. И аз се чудя от днес нататък дали да не си продължа сам. Защо ми да обучавам някакви хора, които идват един път, следващия път не дойдат, получили мускулна треска и ето не идват на тренировка, чакат да им мине мускулната треска. Мили мои, стига сте плакали като ощипани моми, бъдете мъже
И ако искате, елате. Това е последното ми видео относно тренировките. Ако не се появят хора, просто продължавам да се спортувам сам. Живи и здрави!